През почивните дни разбрахме, че за пореден път се случва чудо. И чудото сега е в нашето студио. След малко ще ви запозная с нея. Младият талант Джорджия Кадоглу подобри 36 годишен национален рекорд в най-тежката плувна дисциплина на открития турнир в Баня Лука в Босна и остави зрителите зяпнали с отворена уста. 13-годишната варненка спря хронометрите на 5 минути 8 секунди и 69 стотни и стана българката с най-добро постижение на 400 метра съчетано плуване за всички времена. Предишното върхово постижение бе на Соня Дънгалакова от далечната 1976 година. Освен рекорда, Джорджия спечели 4 златни медала в категория 97-98 с дисциплините 50, 100 и 200 метра бътърфлай, 200 метра бруст и сребърен медал в дисциплината 400 метра съчетано плуване, като с този резултат се класира и в категория Open отново с сребърен медал. В турнира са участвали световно известни пловци като Надя Хигъл, Динко Юкич, Матей Мараш, Тяша Возел. От началото на 2012 година Джорджия има подобрени 11 национални рекорда. Горд съм да ви представя в нашото студио Джорджия Кадоглу. Дами и господа, аплодисменти. Заедно с нея е и Петър Пасев, управител на Общинското предприятие Спортни имоти. Добро утро, казвам на двама ни. Поздравления първо за този феноменален успех, но той като че ли вече не ни изненадват твоите постижения по световните басейни. Това, което виждате тук на масата, са медалите на Джорджия само за тази година. Смятайте, месец май сме, няма и средата на годината, а тя има толкова много отличия от най-различни международни участия. Аз ще спра да говоря като че ли, защото много може да се каже и ще дам думата на Джорджия. Да, благодаря ви. Радвам се, че съм гост във вашето студио. Много съм щастлива, че на състезанието в Баня Лука тренирахме за този рекорд на 400 съчетано с моя личен треньор Гергана Василева и постигнахме много добър и силен резултат 5.08.69. На предното състезание в Corfu Multi-Nations Cup с националния отбор постигнах 5.11 и сега свалих такава огромна разлика от 3 секунди, което си е голямо постижение. Работихме за това и го направихме. Резултатите сами говорят за себе си. И резултатите и медалите говорят сами за себе си. И господин Пасев, който е в спортен вид, да задам този въпрос. Защо? Да, спортиста е тя, а ние сме представители на общината, но аз чрез тази фанелка искам да се похваля, че тя ми е от Джорджия, от тази купа в Баня Лука. Много ми е ценна и аз се сгъна и съм сигурен, че тя ще има висока стойност след тази или следваща Олимпиада. Влизат в историята вече рекордите на Джорджия. Как се чувстваш с толкова много награди? Има ли всяко постижение смисъл за те? Ами, в началото на моята кариера, когато бях много малка, се радвах на всяко отличие, на всеки медал. Отчаивах се, когато той не беше златен и не се качвах на почетната стълбичка, но в последствие осъзнах, че са важни резултатите и самото мое време, защото аз се боря със себе си. В басейна съм сама и се боря със себе си и моят личен резултат. И е важното да ги подобрявам и да вървя напред, да се развивам правилно. И всеки един добър спортист не може само да разчита на добрата подготовка, мотивираност или треньор. Той трябва да има и подходящи условия, в които да се развива и работи. И съм щастлива, че имам подкрепа в лицето на господин Пасев и община Варна и че той ми предоставя възможност да тренирам на тези прекрасни условия на комплекс Приморски и Делфини. И ми предоставя възможност да тренирам в почивните дни, за да не се нарушава моята подготовка, както стана и сега в Баня Лука. И благодарение на това аз подобрих този рекорд. Поздравления за което още веднъж. Господин Пасев, Джорджия без съмнение е златната рибка на варненското плуване в момента. И много други определения също можем да дадем, суперлативи да изкажем за нея, но само тя ли е надеждата? Само с нея ли се отнасяте по този начин? Благодаря ви, много коректен въпрос. Първо искам да кажа, че аз съм съвременник. Цял живот съм работил в спорта и на рекорда на Дънгалакова. И голямата разлика е, че тя го постигна, когато държавата тогава даваше всичко
пловците бяха на централизирана подготовка. Имаха психолог, масажист, лекар, лагери в чужбина. Тоест държавата тогава около 300 дена в годината държеше на централизирана подготовка пловците. И рекорда се постигна. А днес Джорджия прави нещо велико, освен времето, което постигна. Тя благодаря и, че каза класиката в спорта, че само талант и добър тренер не са достатъчни. Трябва добра база, която за нейн късмет община Варна построи най-добрата плувна база в България, дори една от добрите на Балканите. Освен базата, трябват тези пусти пари, спонсори и тя, освен таланта, който Господ е дал и ни родители, които имат възможност. И основно те поддържат тези пътувания, състезание и формата. Да, получава някаква там минимална стипендия от Министерството, като бъдеш олимпийска надежда, но основно трябва да се каже, че без само с талант и треньор никой не може да стане шампион, но е редно и много рядко се случва, което днеска вие чувате. Спортистите да се сетят да благодарят и на другите. Обикновено за нас и за съдиите се сещат, когато паднат. Когато са победени, са виновни терена, условията, басейна, съдиите, докато Джорджия, нейният клуб, нейната майка винаги са били коректни. Да се похваля, в началото на кариерата си тя спечели много важно състезание в Германия, една от купите си се лиши и тя я подари на община Варна и на спортни имоти и тя стои в нашата витрина. Да се лишиш от личната награда. Това е признателност и община Варна, кмета, ние работим за това. Някога да получиме признателност. А да другия въпрос. Не. Ние не се отнасяме към всички спортисти с това внимание. Освен Жоржия, има още няколко таланта в художествената гимнастика, в борбата, които ние се стремим да създаваме максимално луксозни и комфортни условия. За съжаление обаче, има и, аз ги наричам търговци в храма на спорта, които безплатната база я ползват не да правят спорт за високи постижения, тъй като базата, аз, която управлявам, е статут за високи спортни постижения. Не е за масов спорт. Само, че някои клубове ползват безплатно, правят ини пари, нека да ги правят, но не правят другото, не правят спорт. А най-доброто съчетание, което този клуб, в който е Джорджия, показва, да, такси и пари, да, но правят и спорт. Тенис клуб Елит същия, да, такси, но имаме участие, имаме един Григор в този клуб. И заради това ви отговарям, не към всички ние имаме такова внимание, напротив, имам много критики и то от клубовите, които аз ги наричам търговци в храма на спорта, които са попаднали базата и не правят спорт. Разбрахме, че зад толкова много успехи стоят не само талант и упорита работа, но и други фактори. Има много фактори всъщност. Ще ни издадеш ли тайната за твоя успех? Ами всичко се дължи на много години труд и постоянство от моя страна и на моето семейство, моите баба и дядо, които неотлъчно са до мен, на моята майка, която винаги ме е подкрепяла и ми е помагала по всякакъв начин. Сега тя вече е официално моят треньор, но тя винаги ми е помагала и аз винаги съм работила отделно. Не съм разчитала сам на тренировките на клуба, защото не можеш да плуваш с масата. Всеки е на различно ниво, ти трябва да се съобразяваш с него. И затова аз винаги съм разчитала единствено и само на себе си и на това, което ще направя. Водя допълнителна суха подготовка. Много е важно възстановяването, защото, както казват, почивката ражда шампионите. Почивката ражда шампионите. Думи на една шампионка, която много добре означава какво е да си на най-високото стъпало и да получиш най-високото отличие. Господин Пасов, има ли надежда държавата отново да поеме грижи за спорта, такива каквито той заслужава, за да имаме наистина шампиони като Джорджия? Или трябва да разчитаме на отделни хора, на семействата, на тези даровити деца, които дават всичко за тях? Известно време държавата беше абдикирала от спорта, но с това ново ръководство, тези млади заместник-министър, който преди малко във ваше предаване се изказа, има една нова линия и се опитат
загубеното и занемареното от държавата да го възстановят трудно. Те възстановиха спорт палац, една хубава база. Ето, пускат стипендии за децата. Спортното училище става след тази сесия държавно. Така че смятам, че това ръководство на това министерство вече започна загубеното и изоставеното за спорта да прави. Но в това време община Варна обаче не чакаше държавата и сама даде 30 милиона да възстанови базите. Даваме по няколко милиона на година за издръжка на клубовете, на спортно училище. Тоест, ние усетихме, че държавата абдикира преди 10 на години и кмета реши да се спасяваме сами и ето резултатите идват. Резултатите наистина са впечатляващи. Не всички обаче млади пловци имат твоите успехи. Какво ще ги посъветваш? На кое да обърнат внимание? Ами да се съсредоточат върху това, което правят, да го правят с желание, да правят това, което им се отдава и ако имат късмет да са здрави, да нямат контузии, проблеми и хора, които да им помагат, както морално, така и материално. Най-важното е никога да не се отказват и да продължават напред каквото и да става. И да не забравят това, което са постигнали, защото като си помислиш колко труд си вложил в нещо и просто така да го захвърлиш, просто не си заслужава. Послушайте Джорджия, един съвет от мен. Може ли да помоля накрая Джорджия, така пред камерите, да се подпише на фанелката ми, защото тя след следващата Олимпиада с този подпис ще бъде много ценен експонат. Наистина ще станете свидетели на това историческо разписване. Тук. Джорджия Кадоглу дава автограф на Петър Пасев. Символично може да се каже как младостта вече влиза в историята, въпреки крехката си възраст. Всъщност от устата на Джорджи много лесно звучат тези успехи като че ли. Спомена, че трябва да се концентрират върху това, което правят и другите, които искат да имат подобни успехи в спорта. Ти обаче се развиваш не само на това поприще, което е учудващо и удивително за всички, които те познават. Имаш огромни успехи на театралната сцена и в училище. Как успяваш да съчетаваш всичко това? Ами, винаги съм казвала, че учението и спорта вървят ръка за ръка, а театърът е едно различно място, на което се чувстваш по-свободен. Това е една различна среда, различни хора, нови запознанства, научаваш съвсем различни нови неща. И театърът, златното ключе, отключва детските сърца към възвишеното изкуство. Има българския народ една поговорка, че грехота да погубваш дарбата, която ти е дал Господ. Съгласна ли си с това и до каква степен дарбата е определяща за успехите по-нататък? Тя е много важна, но трябва и да има хора, които да те тласнат към тази дарба и да ти помогнат и да ти помагат, никога да не се отказваш. Театърът ще остане за цял живот, а плуването е до време, спорта, така че аз няма да се откажа от театърът, защото той е моя оазис, моята страст. Уникална Джорджия Кадоглу. Има ли и други такива деца? Да, имаме в художествената гимнастика дете на нейната възраст, което току-що в турнира в София се класира след руските момичета, трета, заминава на европейско. Имаме борец, който е много добър, предстои му. Варна винаги е имала таланти. И при тази база е нормално, те вече при тези условия, клубите ползват безвъзмездно базата, да имаме най-после и ние. За съжаление обаче, на Олимпиадата в Атина пратихме 10 варници. 6 от тях бяха в шестицата на Олимпиадата. В Пекин Румяна ни донесе единствения олимпийски медал. Тази Олимпиада имаме само 2 за Олимпийските игри и 2 параолимпийци за сега. Джорджия има теоретична възможност. Ако прокрие един норматив и признаят, защото тя е малка и тя да отиде. Пожелаваме го, но аз съм сигурен, ако я съхраниме и правилна подготовка, тя на следващата Олимпиада не само ще участва, помнете, но тя ще се върне с медал. Ако я съхраниме,
Господ ти е дал огромен талант, не само в плуването, и в интелекта, и във всичко. Майсторството вече на треньорката е какво време ще отдели за спорта и за другите неща, но за сега ги съчетават. Съчетават ги, така че Варна е имала, но за съжаление, един Пловдив с един само 25 метров басейн и един плувен клуб праща човек на Олимпиадата. Ние с 8 плувни клуба нямаме човек на тази Олимпиада. Да се надяваме, че Джорджия скоро ще се качи и на олимпийската стълбица, на най-високото стъпало, разбира се, защото само златният медал е това, което заслужава тя за всички усилия, които полага. Прогнозата на Петър Пасев за олимпийско участие, надявам се, ще се сбъдне. Ние го пожелаваме с цялото си сърце. Нови успехи, Джорджия. В края на нашия разговор само няколко думи към всички твои връстници, които се занимават с спорт. Преди това исках да ви прекъсна, да ви споделя, че се прибрах скоро от Международния фестивал Бургаски изгреви и спечелих награда за най-добра женска роля с моноспектакъла Козет и трета награда от 23-я национален конкурс за унгарска и българска поезия. И ако има време, може ли да ви кажа откъс от едно мое любимо произведение? Ще просрочи малко времето заради теб. Госпожи и господа, вярвайте, ако няма хляб, ще има оная стара приказка. Имало едно време един дядо и една баба. Ако няма сол, ще има сълзи и от тях ще я добием. Ако няма вяра, тогава е страшно. Ако няма България, тогава обичам ви. И когато нямате пари, когато нямате работа, когато нямате изход, когато нямате надежда, спомнете си, че някой някъде ви обича, че тази земя ви обича, че тези реки ви обичат, че облаците, птиците и цветята ви обичат, че България ви обича. Красиви дами и кавалери, добри хора, за последен път пея за вас. Дано някъде във вашия път се гуши някъде и моя гласец, дано някъде напред се гуши и моя милост, дано когато ви е доста тъжничко или смешничко, си спомните за мен, маестро музика.